Здравей, приятелю, ти, който гледаш тази информация. Тя може да промени живота ти, така както промени моя преди години. Аз съм Ваня Капитанска и съм MLM предприемач в ЕЛАР от 16 години. Искам да ти представя една много ценна информация, която на мен ми представи информация, която аз приложих и сега бера плодовете на собствения си труд. Това, което преди време разбрах и поисках, е промяна. Промяна да имам повече възможности да пътешествам, да бъда финансово стабилна, да бъда по-здрава и красива, да имам образование за децата, да имам повече свободно време, дълголетие, да имам дом на моите мечти и да успея да помагам на близките. Аз съм Ваня Капитанска и съм на 46 години от град Благоевград, бронзов лидер на организация и MLM предприемач от 16 години. Умея да работя с екип в онлайн пространството и социалните мрежи. Обичам да градя екипи, обичам да помагам на хората. Това, което съм постигнала за всичките тези 16 години, са много постижения, много променени животи и съм благодарна за живота, който имам и заради решението, което взех преди 16 години. Преди горе-долу 14 години аз получих своето първо признание в ЕЛАР. Това е един Volkswagen Polo, това е моят кариерен път на развитие. След което малко по-късно, година и половина по-късно, заради усилията и резултатите си, успях да получа Mercedes B-класа, с който ме наградиха в Кемпински. И преди няколко години, преди 2 години, получих следващото си признание от компанията, чисто нов Mercedes C-класа. Компания LR Health and Beauty ти дава възможност да бъдеш награден за усилията, които полагаш, уменията, които развиваш и хората, на които помагаш. Компания LR е немска, създадена е преди около 40 години в град Ален, Западна Вестфалия, и тази компания създава законна база в София, на булевард Цариградско шосе, където наистина можем, даже има и шоурум, където можем да пазаруваме своите продукти. Има едно качество за всички. Made in Germany. Като цяло компанията има разгъната огромна площ, 11 футболни стадиона, има собствени лаборатории и продуктите се произвеждат само там, на територията на завода. Никъде не се изнасят производства. Тази компания има своя визия за успех и наистина 30 пазара законни, в които ние можем да изграждаме мрежи, да създаваме нови потребители, които да ползват уникалните продукти. Можем да се свързваме с много хора, сега вече в онлайн пространството е лесно и идеята на тази компания и нейната визия е да има 1 милиард продажби. Това е квадрант, който показва начина, по който можем да печелим пари. Тези хора, които са отляво, това са или наемни работници, или собственици на бизнес, те печелят линейен или активен доход, т.е. разменят своето време за пари. Хората от дясната страна на квадранта работят, като печелят пасивни доходи, или това са бизнес системите. Тук се включат автоматизирани бизнеси, франчайзи, Лукойл, Корнети, KFC, Макдоналдс и инвеститорите, при които парите са равни на повече пари. Те печелят пасивен доход. LR застава като бизнес в бизнес системата, защото това може да бъде един ден автоматизиран бизнес, който да работи за вас и вие просто да печелите заради времето, което сте отдали един път, еднократно. Аз, разбира се, искам да бъда пример за моя екип и работя и искам да помагам постоянно на хората, така че мога да печеля и двата вида доходи. Ще ви кажа как и вие може да го правите. Това е мнението на милионери, на хора богати, които казват, че наистина MLM бизнеса носи нисък риск и може да изградите от нулева инвестиция един огромен бизнес с солиден актив. Това са наистина хора, които разбират от бизнес. А това е начина, по който може, споделяйки на вашите приятели и споделяйки на техните приятели, а те на техните приятели с подкрепата на целия екип, вие да изградите бизнес от сериозни потребители, които да правят едно единствено нещо, да купуват продукти за себе си и за своите семейства, месечни консумативи. Като цяло така изглежда изграждането на този бизнес. Аз споделям на приятел, че съм доволна от компания Елари, от нейните продукти. Той споделя на негов приятел и всичките ние пазаруваме на заводската цена и нас ни обслужва завода. Ползваме едно и също качество, една и съща цена навсякъде в тези 30 пазара и споделяйки на хората,
Вместо компанията да плаща пари за реклама, връща обратно парите за спестената реклама при нас, хората, които споделяме. Това са мои възнаграждения за оборотите, които съм направила, за хората, на които съм помогнала, да научат как се печели в този бизнес, как се разказва за продуктите, как се разказва, разбира се, със система на работа. Това може да го изградите и вие и съответно от компанията признание, че на мен ми е платила повече от 300 000 лева пари за този период във време, в което работя. Съответно награди, признания, пътувания, Мерцедес Б класа, Мерцедес С класа, Volkswagen и възможност вие като нови хора, влизайки в този бизнес, още при ниво 4000 точки може да печелите гарантиран бонус от 600 лева и това е така наречената Fast Track програма. Също така, ако помагате на вашите приятели, колкото повече приятели влязат в тази програма, Fast Track програмата, вие може да печелите гарантиран бонус и от 2200 лева. Разбира се, когато започнете да давате повече от своето време, да развивате повече умения, да присъствате на екипните срещи и да учите повече и да бъдете експерт, тогава може да получавате гарантирано 4000, 6000, 10 000, 20 000, 80 000, 30 000 лева месечен бонус. И това гарантирано от компанията. Само когато правите едни прости стъпки, къпете се, парфюмирате се, пазарувате си месечните консумативи директно от завода и споделяте на вашите приятели как и те могат да правят същото. Това, разбира се, става с система от обучения, с система на работа в нашия екип и е лесно, когато човек знае къде иска да отиде и какво иска да получи. Това са наши партньори, организация Stars 21. Това са моите постижения, съответно с двама много силни лидери. Лидия Николова, лидер на организация, Юлиан Георгиев, бронзов лидер на организация. Това са наши постижения, съответно и постижения на екипа. Компанията ви дава безплатен автомобил, за да може да се придвижвате лесно, да сте разпознаваеми. Автомобилите са брандирани и с тях много лесно ви намират хората, а пък когато се налага да отидете от точка А до точка Б, имате автомобил. Разбира се, в днешни условия този бизнес стане изключително дигитален и е много по-лесно да го случваме от уюта на нашия дом, но автомобила е признание и улеснение. Това са събития, на които ние сме присъствали, събития в други държави, Германия, Гърция, безплатни пътувания. За първи път компанията ми подари безплатно да пътувам с самолети и много пъти след това тя е финансирала моите пътувания до различни дестинации. Осигурявала ми е комфорт и лайфстайл да спя в скъпи хотели, дори в хотел Хилтън. Ходила съм на златни конференции в Германия. Общувала съм с милионери от ЕЛАР и наистина съм разбрала, че мечтите се сбъдват и че мога да имам различен начин на живот, само ако пожелая, само ако поискам. Разбира се, още такива пътувания. Целият ми живот е пъстър с тези пътувания, с преживяванията, които компанията ми е дала. И съм благодарна и щастлива, че това го постигна с компания LR. Какво правим тук? Ползваме продукти с изключително високо качество. Освен Made in Germany, ползваме продукти с защитени, с сертификати от Фрезениус, Дерматест, Института по Алоа Яск и наистина продукти, които не водят до алергии, изключително качествени, продукти, които дават резултат на кожата ви и за тялото ви. Това са така наречените продукти с алоe или аптечката, така и казваме. 3 продукта. Гел с концентрат алоe, който влияе върху херпеси, кисти, екземи, обриви, акне, мазоли. Чист гел с 83%, чист гел от алоe, това е алоe вера спрей, плюс 12 билки, който се ползва при изгаряния, кръвоспиращо, отпушващо носа, алергии, ринити. Синозит лекува, също така крем с прополис, който лекува, съответно псориазис, лиши, екземи, може да се ползва като дневен и нощен крем. Съответно това са малко от резултатите, при които въздейства тези продукти и разбира се, за 3 месеца затворена рана на диабетик. Това е изключително трудно да се случи, но с продуктите на LR е абсолютно възможно. Да, иска време, но това се случва. Съответно, продукти за мазане на разширени вени, за приемане отвътре, продукти за хигиена и грижа.
кремове за лице, почистващи тоници, интимни гелове, мокри кърпи за хидратация, почистване на лицето, тоник, пасти за зъби, липстик за устните, съответно продукти за болешки в гърба, кръста, за плексити, ролон, от който се потите, но не запушва порите и съответно няма миризма, съответно шампуани, балсами за коса, скрабове за лице, маски за лице, продукти любимци. Това са продукти добавки. Моята причина да бъда в ЕЛАР, това е коластрата, която излекува алергична астма на дъщеря ми. Известно е, че в течната коластра, която е говежда на ЕЛАР, има 400 активни съставки. Чрез студена обработка се извлича казина и мазнините и по този начин тя е добра за прием от хората и усилва имунната система. Теленцето, ако не засучи коластра, то умира. Разбира се, ЕЛАР бутилира само излишъка от коластра, като до 12-я час тече коластра. Това, което остане след като теленцето засуче, се бутилира и се прави коластрата на ЕЛАР. Укрепва имунната система, има фактори на растежа, имуноглобулини, които регулират имунната система и лекуват редица заболявания, съответно коластрена капсули, която има превентивно действие. MindMaster продукта, който виждате, е продукт срещу стрес. Продукт с витамини от група Б, ресвератрол, селен, цинк, витамини, който неутрализира стреса. Когато се неутрализират свободните радикали, които се отделят от стреса, тогава ние сме по-спокойни, помним повече и се чувстваме добре. Цистус инканус е растителна коластра, която по нейния си начин стимулира имунитета, има антибактериално, антигъбично отхрачващо действие. Цистус чай, разбира се, за това да сме здрави, да е чиста средата в нас. Пробиотик, това е пробиотик, който отговаря за здравето на нашите черва. Когато ние не даваме пробиотик, защото в този пробиотик има и пребиотик, а това е храна за добрите бактерии, ние не се грижим за червата, тогава имаме проблем. Тогава червата започват да се хранят от нас. Чрез този пробиотик ние се грижим за баланса в червата, където има постоянна война и ето защо е необходимо там да има този баланс и да има тези фибри, които са в този продукт пробиотик. Съответно в него има и постбиотик, формулата Triple+, която успява да изведе от организма отпадъците, металите тежките, токсините, отровите от организма и да ги изведе навън с този пробиотик. ГБ Рейши за здравето на нашия черен дроб, да му помогнем да се регенерира бързо, да се възстановява бързо, да работи добре. Също така ГБ Рейши е ГБ антирак и антитумор, ГБ с която се елиминират миоми, кисти, ГБ-та императорската, известна като гъбата на дълголетието. Това е гъба адаптоген, която наистина помага за това да намери болното място в организма и да помогне да се самолекува организма. Супер омега-3, важна за работата на мозъка и сърцето, изключително качествени добавки, изключително ефективни. Също така Ломан Актив, добавка за дами в менопауза, които минават по-леко през този процес със съдържание на витамин D и калций и съответно MindMaster Extreme, добавка за много енергия. Парфюми, които са наистина много качествени, силно ароматни, силно трайни, парфюми на звезди, парфюми, които са класически варианти, слънцезащитна серия продукти без аналог. От тези продукти се мажете и потъмнявате директно, като сте защитени. Не изгаряте. 30 фактор, 50 фактор, продукт с слънцезащита срещу стареене, бебешка серия продукти, паста за зъби, шампуан за коса, детска паста за по-големи пораснали деца, съответно имаме и бебешки измиващи шампуанчета, мъжка серия продукти, грижа за брадата, кожата на мъжете наистина да не е стресирана, специална грижа с антистрес крем и продукти за измиване на косата с бамбукови частици, които възстановяват косъма и не позволяват да има това увреждане. Не съдържат сулфати, грижат се за лъскавината на косата, за това тя да е чиста, но не на всяка цена с агресивни измивни компоненти. Маски за лице, маски за коса, сребърна паста за зъби, почиства зъбен камък, почиства и избелва до 1 тон зъбите, едно грахово зърно,
кара среброто да се разтвори, да се грижи за зъбния микробиом, антибактериално действие и антигъбично, спира образуването на кариеси. За един човек стига около 3 месеца, пастата наистина е феноменална. Зъбите са гладки през целия ден, дори докато се храните. Сребърна вода за уста, с което дезинфекцирате и се грижите с тази съставка Microsilver BG, да имате това здраве в устната кухина, да имате спрей за устни, с който като се напръскате и влезете, където има много хора, имате наистина защита поне за 6 часа. Имаме и сребърни кремове за лице и тяло. Защо сребро? Защото среброто е антибактериално. Защото още на времето болярите са се хранили с сребърни прибори, за да не се разболяват от чума. Гелове за пиене с алоe вера, 6 различни вкуса, всеки по предназначение като цяло. Геловете имат за цел да изчистят токсините, отровите, шлаките и мазнините от нашия организъм и спрямо вида, който ще изберете, вие ще имате допълнителна нужда, която ще задоволите на вашето тяло. Ако приемем, че ви трябва имунитет, тогава избирате гел за пиене с джинджифил, който съдържа мед, селен, цинк и лимон. Така подсилвате вашата имунна система. Аз съм фен на алоето с коприва. Защо? Защото се чисти много лесно кръвта, се балансира кръвно налягане, работа на мозъка и сърце се подобрява. Също така метаболизма. Сваляте килограми, само като изчистите натрупания буклук от шлаки и токсини във вашето тяло. Разбира се, имаме алоe с колаген хидролизат, който отговаря за свободата на движението. Движим се спокойно. Имаме много повече синовиална течност в ставите, която храни хрущялите и по този начин ние дори да имаме малки дупчици по ставите, алоe вера с колаген успява да запълни тези дупчици. Колагена е важен и за кожата, и за костите, и за тялото. Този продукт съдържа глюкозамин сулфат и хондроитин сулфат и по този начин отговаря за това да няма остеопорози, остеопатии, артрози и така нататък, всичките тези заболявания, които са от увреждане на самите стави. Имаме алоe мед за стомашни проблеми, имаме алоe праскова, съответно за проблеми на диабетиците. Това е алоето, подходящо за бременни и за деца. Също така всичките алоета дават повече от 200 полезни съставки и са храна за клетката. Продукти за отслабване, за баланс на теглото, за поддържане на свалените килограми. Това са храни изключително вкусни, без отцветители, без глутен, храни, които са с балансирано съдържание на протеини, въглехидрати и мазнини, от които сваляте килограми лесно, без да гладувате и поддържате свалените килограми. Пречистени са и наистина съдържат и протеин. В себе си съдържат и много фибри, и ви е вкусно и разнообразно. Чай, с който наистина сваляте килограми, чистите организма от токсини и мазнини, отводнявате тялото си, чай, който потиска чувството за глад. И съответно фибри за отслабване, протеин, който е 5-компонентен, изключително ефективен, който се разгражда на незаменими аминокиселини за тялото, от който наистина отслабвате. Защо? Защото храните мускулите. Той съдържа витамин B6 и съответно магнези и е засищащ. Начини, по който стартирате вашия бизнес, избирате варианти. И тук имате готово решение. Дали ще искате да се погрижите за вашата кожа, да изберете най-добрата козметика, дали ще искате да отслабвате, или ще искате просто да имате продукти за грижа, плюс гелове с алоe, или ще си направите абонамент с алоe. Вие избирате това, компанията ви дава тази възможност и ако тази информация ви допада, моля, свържете се с човека, който ви е дал, за да може да ви дадем по-подробна информация и наистина сме полезни, защото в тези времена начина, по който LR се разплаща, свободата, която имате докато работите, защото може да работите от вкъщи, може да работите от всяка точка, нужен ви е само телефон, интернет и огромно защо. Свържете се с нас, ако тази информация ви е харесала. Искайте повече информация. Това беше от мен. Питайте, искайте, успявайте.